Здравейте! В днешният епизод на Гори и Чукари сме в Пирин планина. Събрали сме се с група приятели, много приятна компания и планираме да се качим до Котешкия чал. За днес се очакват големи пориви на вятъра, така че не сме много убедени дали ще успеем, но каквото дойде. Важното е да си изкараме приятно, да се заредим и да се насладим на прекрасни гледки в любимата ми Пирин планина. Приятно гледане! Ето гледай, всички сме с Гори и Чукари. Чак сега, кажи да глътна корема. За нас не ни се вижда, че сме с Гори. Сме. Помогна ли на инчето? Проблемът е, че много силен вятър и ще става по-силен. Това е проблемът.
Добре, Любо, дайте отпред. Ама, обаче, май на там ни е по-кратко. Това трябва да го върнем. Вятър. Не, я е страх. Е, мерси. Там долу вдясно се вижда заслон кончето. Нали, Радо? Да. Да. Нямам. Това просто, че пак ще сме по тениски след малко. Е, чакай. Чакай. След това е 2-3 км, ама. Тук ни отвия направо. А, ма ние сме на Бъндерите, бе. Не трябва да пишете.
Лизо, всъщност... Ей, кога мина времето? Има някаква гадна смрад или нещо. Колко бъде да виждате в домашно съвърлието? Не, вече на Бандерийска поляна. Беше доста интересен преход. На Котешкия чао ни духаше наистина много силен вятър. Успяхме да го преминем на много места на 4 крака, след което минахме по кончето отчасти, но вятъра наистина се засили още повече и решихме да го подсечем, тъй като наистина беше доста безпощаден. Като цяло преходът беше наистина много интересен, имаше гледки, имаше така по-екстремни моменти, имаше адреналин, така че бих го оценила като един прекрасен преход, който със сигурност ще запомня. Горе-долу около 19 км е дължината му, кръгов маршрут, като сме го минали за около 9 часа и половина с всичките хард преживявания на места. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако не сте харесали страницата ми във Facebook Гори и Чукари, сега е момент да го направите, а също така да се абонирате и за канала. Чао!